Айде, Хелена, ти тръгва. Стойки мирно. Не. Мамо, то не. Разбирам се, че ме боли гърба. Мамо! Да. Да. Изпратиха ги, видяли? Ама че после като излезе от пристанището, тогава ще се движи бързо. Сега ще бавно. Ще се състезават, когато излязат в открито море. Сега още излизат от пристанището. Кой е нашата Хелена? Владимире назад, казвам ми че... Могат да уже крима. После да я чистят и да я ядат. И после ще срещат. Ама да не дават умрели. Не, как умрели ли? Това е българския кораб. Да. Точно така. Махай, махай. Бяло, не знае. Вичка, още е много рано, мама, да отворят плотната. Бяло. Не, но ще е рано. Като разпълнат плотната, тогава се движат бързо. На кой гора? Ники, по-назад, мила. Ники, назад.